It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Fax Premium. Fax Premium е бира, сварена върху смелост, действие и откривателство. Бира, която ви вдъхновява да излезете отвъд зоната си на комфорт и да изследвате света заедно с приятели. Fax Premium е гладка и плътна изцяло малцова лагер бира. Тя е свежа, добре балансирана бира с гладък вкус, която ще даде на вкусовите ви рецептори ново определение за лагер бира.